Чакай, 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 чакай в момента. Какви телефони, бе? Какви телефони, бе? Какви телефони, бе? Ай, що се сни... Вие снимате в момента, нали знаеш? Ай, тука телефони ли имаш, бе? А, то това е телефон ли, бе? Да. Теле. Ере, коса. Аре, дай, дай се снимаме, аре. Дай да снимаме, ла такъв, че по-хубо се вижда. What the hell? Какво беше това, бе? Айде, че стига! Файде да тръгваме! Хубава ли? Чакай, бе! Има врата! Има врата! Къде е чуй? Какво стана тук, що е? Айде, къде е чуй? Само гледам как умира! Офай, не искам мапа, не си мапа! Що, бе? Не, не си мапа! Що? Трошки ме! Ай, майка ми ме! Не знаеш ли го трошат целия! Браво! Атака. Как са бамва. Хум. Къде съм, бе? Е там горе. А ти сложи, че бе? Е там горе си. На предходното надолу ми ще ходим с светлото. Що с това, бе? Айде, бе, тук ще бъде инсталация. Айде, с всичко не се стои. Аз напротив хоря с това. Ими, ними, че не ходи с стоим, с стоим. Бери, горе, аз не това само да питам, кое трябва към Gunfly Bloodstained. Абе, прекия път. Гуан, гуан! Какво става тука, бе? Няма да се биеш. Чакай, аз отварям. Чакай. Тото не се отваря, бе. Кво се прави тука? Да, да попитам, кво се прави? Я бяга тука. Не, арба... А? Какво? А, влизаме с лома. Ай, с тия си му убила, бе. Махни, бе! Здрасти! Гледай, какво яко. Ай, с тия си му убили, бе! Не! Не, бе! А, да, бе. Бега тогава. А, я снимай, бе, човек! Снимай! Е, аз в момента снимам. Давай, продължай. Сериозно, бе? Снимам още самото начало, както влязах. Давай! И на мен. Не, не съм надявай. Дай и сега се сваля някаква карта. Не мога сваля карта. Не мога сваля карта. Ето го и продължението. Аз не мога сваля карта, що е? Ето аз сваля продължението, бе, хора. Така, просто не ще го изключи. Не, бе, човек, то сам се изключи, бе. Изписа ми лодинг и нищо не става. Ще трябва. Трябва чакай малко. Това е продължението на нападе. А сега да спомене, че да, в момента зарежда. Това са пералните на барона. Кое? Зарежда в момента. Любители на футбола. Любове! Зарежда. Бе, пикал кръв тука, бе. Кой е пикал кръв? Само някой, само някой да му отърпиш. Кой ти се бъгва, бе? Когато? Отдолу. Какво? Какво е той нещо? Аз ходя с сър... с арбалета ще ходя. Аре, тук виж нещо ма на... Тук... А, не мога мръд... Чакай. Ама нещо, бе, падат нещо на... Отгоре, аре, да ходя. Що? Едничката, едничката.
Защо с изинчката? Чакай, влизам. Вот! Мръ, мръ! Не знам, но мен си не знам, аз си по-спосвен. Дайте си първи. Батерапи. Ай, минай първи, минай. Да, ние сме след тебе. Изчакай го, изчакай го. Дай назад малко, дай назад. Не знам. Дай назад. Ай, чакай ми то. Чакай ми то, чакай ми то. Ей, там нещо мърда, тука нещо мърда. What the f... Бегай, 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 бегай. Айде, не побиете, а? Сори, обаче, тука нещо мърда. Няма, не го резка, не го резка. Ако спре PvP-то, ще е такова. Няма да можеш да наубият тия с глупости. Той гора, а ще до нея игра глупи. Значи един... Върнете се назад, назад се върнете. Тъй, аз с... Отива напред. Отваря, аз затварям тук. Кажете... Давай, има зомби. Кажете, като е готов. Готово ли? Убихте ли го? Убихте ли го? Аз отварям. Кажете, като е готово. Искаме как да идвам. Хубаво. Ай всички се стопаме. Не, всички се стопаме. Ай, това е да го правим. Кво стана тука, бе? Какво бе? Кво беше това, бе? Кво стана тук, що, бе? Гледай како висна. Гледай како висна. Да бе, аз... То висна. Аз го... застрелях. Ама смаше? Да бе, снимам бе. Малко тук чуйте и сървай. Гледай како висна. Ай, ай, чакай ти мое, страх ме, чакай. Чакай, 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 чакай. Вижте, това е барон, като малък. Ай, чувам нещо. Някой реви. Чакай да се увлеча звука. Чакай да се увлеча звука. Някой определено много на сайто скайп. И това е само веко, може да? Ми аз съм на увлечен звука. Ало. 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 Аз съм не играл. Готови ли сте? Отварям. Отварям. А ги е коза? Не може да затворя. Не може да затворя. Кой реви бе? Не, бе, реве някой сякаш. Да. Все едно посмурчаш. Тук трябва да се прави нещо. А, отвори го. Кое се отвори, бе? А, не, тук не дох. Да го отвори като нинджа. Не, не, дей. Да, камам, намеш тези гани, който ми се кража. Я чук, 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 чук. Нещо сега се зачупил. От друга страна. Да, не ви чупи, нещо чупи. Не ви чупи. Днес кой мапа? Ниде, бе, ниде, бе, ниде. А, ай, чакай, чакай. Ало? Да. А, намеш гани, който ми се кража. Еми, ти като го кажеш, ще се спори. Не. Дръпни се, дръпни се. А, ето. Да, я се връщам. Първи си ти. Ми хубаво. Бай, га, то стол тук. Изчакай ти, ма. Изчакай ти само. Хо. Я че, ще проверя тука. Ще проверя тука. Чакай, дърпам се. Аре, проверите най-добре. Чакай, чакай, чакай. Дърпам се. Това е там, няма нищо. Скачай. Скачай. Чакай, чакай, стой клекна, така. Да се направим с апейка. Добре, качи за.
Та, тук не може да влезе, тук не може да влезе. Не може да влезе? Да, се влезе. Добре. Извинявай, ако имам свободира без сме. Добре. Добре, тази врата нямаш тук, бе? Не, бе, то се сложи, бе. Аз нали се криех вътре. Затварям тук. Къде ще мърда, бе? Къде е мърда, бе? Абе, нищо не мърда, какво ще мърда? Знаете ли, кога взема някакво друго време, затова ми хъбиш патрони? Ще не мога. Много хъбиш патрони обаче. О, да се почишкам. Де се, бе. Да се почишкам. А, откъде започнахме? Кои са стълби, бе? Не, бе, някакъв тях. И паролите на паролите. А, да, ни... О, не, тук. И то, от тук взеха му. И вземаш тук, бе. И то, бе. Да, я взема му. Аз го взех, бе. Всичко трябва. Я стръпна. Чекай, сега. Това. То се умрява, ма. Ма та умрява, ма. От тук почнахме. Да. Кога иска са пейка? Тук нагоре няма нищо. Дай ходим пак на оно място. И на мен ми е ясно. Дай ми най-първо. Да, минай. Минай напред. Рез, кой са бе, брата? Ти давай. Ай. Ебе, че измахам с фронта. Не сте, бе? Не, май трябва да си да взем. Аре, ще го направя като нинджо. Като нинджо? То няма, брата. Като нинджо. Знаете, почему трябва да прекусна на друга мата? Е, бъде поле. Върни я поне, върни я. Нищо. Дай, то тук няма нищо. Пускам за ещата част, аре. Ай, не, ще чакай. Вижте, бе, вижте, куса. Това е, не знам. Кво остане, бе? Риза. Давай, това му затиснеш, бе. Не, тук има нещо. Къде, бе? Откъде, виж, откъде си с плана, откъде има нещо. Мире, тука, бе, тука. Да, бе, да, виждам. Откъде? Къде има нещо? Тука. Има ли? И сега дръпнеца. Дръпнеца ще използвам тежка артилерия. Махнете се. Готови ли сте? Три. Две. Аре, давай. Моето и... Че. И аз спри за малко, спри. Сякаш изчезна едното някъде, бе. Ето така сякаш някъде изчезна. Вътре. Си вътре. Ай, да. Ай, някъде, бе. Къде? Тук пиш има дупка, е, показа, че има дупка. Къде сте, бе? Къде сте, я... Я зли сте? Хора, къде сте, бе? Вътре. Вътре, мини се слая. Ето, виж, той има дупка тук, по принцип. А, мини се слая. Ага. А, дигни се малко по-горе. Ари, минава, бе? Ясно. Ако че е търско, макарете. Макарете. А, да не мъстрят, да? Не, аз. О, какво, бе? Жив е, жив е. Мъртъв е. Я жив е. Ой, ай, има врата. Какви са тия работи тук, бе? Виж аз къде съм горе. Давайте. Давай първи. Не, мини първи. Аааа, съм спърни, аз съм... Що ти си хостер за той? Аз
Ето ти едно оправдание. Само отваря и бяга. Ако някой ме стрелна, ще ви го убия, бе. Аз ако те стрелна, ще умреш директно, да знаеш. Да, бе. Каза да стоим. То, тя се обеси. Да, и тъс, преди малко дед бягаш, ще се обеси, бе. Аре, минай напред, бе. Хубава, бе. Аз съм снимача. И кой да я гледам на тази жена? Лодинг. Отиваме от другия. Искате много, искате качата, иска да кажеш, че ще умрем скоро. Сте се съебали с трупа, бе, човек. Чакай, искам и аз. Чакай. Много дари, ма. Аре, тръгваме, да. Сте съм съебали с трупа. Ай, ще има кучка. А, който има? Не мога го взема. Тука кой има? Не се отваря. Ай, отваря тук, бе. Къде, бе? Чезвайте всички! Всички да бягат! Криса, чакай малко, искам аз да минам. Фара е на ху... Всичко се запали. А тъй... Бягай граната! Ой, не. О, горящ. Стига, а той се опре. Те стоят, значи няма обикти. Да, аз тък му го отварям и ти му без туалет на тиня. С дивана, дете мек. Не е гит много, бе. Тото нещо, нищо не си. Има още. Сега ще ги чувам. Айде да, минавай. Кое е много красиво? А, това ли? Бахте красавицата. What the fuck? Умря. Аре, снимаче за шва. Добре. Добре. Аз съм първи. Или ти? Айде, че си първи. Няма нищо, бе. Едно зомби, какво толкова си. Това е зомби. Чо? Кажете като свършите. Аз съм затворил, те че не са притесняйте. Свършихте ли? Добре. Какво извади, бе? От CS-а. What the hell? Какво да му убиват от преди малко? На 5 кръса му стана. Няма нищо, тя же... Опа!
какво има? А? Остаечката. Раз. Че да отворя. Ай, отвори, бе. Ще внимавай. Ще стане лошо. Аз съм бели. Дай да ми... Гледай го. Се лепя. Хум. Как се отвори краката? Разтвори се ръката. Къде трябва да ходим сега? Сега къде трябва ходим? Вратата тъс. Това е тая летяща врата тук, бе. Ай, пак ли се отваря като нинджа, бе? Кво трябва правим сега? Аз са гавря с турпо. Не, не ди. Знаеш какво правим? То така ли трябва влезем? Не, бе, пак не! Отваряме като пич. Какво става, като ти се събъгвам под мапа? Аре, готово, отворихме като пич, бе. Чакай, че съм събъгнал под мапа, бе. Самоубийца, бе. О! Уф! То сме сплоши. Що умрях ти двамата, бе? Ха-ха! Не знам как са... гледайте вратата! Вратата! Отворил като пич, гледай къде е вратата! Аре, минаме! Ай, какво става, бе? Нещо се тресеш? WTF? Дай, ти си първи, ти си първи! Аре! Аре, какво става тос? Ми тръгвай напред, бе, страхто. What the fuck? Щупи се огледалото. А, се стоя тук да варня. Кво става там? А, добре. История. Какво става тук, бе? О, някой не напада си спирич. Я отвори тост тук. Отвори. Не може да се отвори. Да, преди се е готова. Да минавам? Ай, минайте. Аре, си мач, чис. Добре, аз съм зад главния герой. Хубаво, че е съдъпно. Вижте, вратата с вратата. Врата до вратата. Бегай и койка. Засилка. WTF, зомби. И аз не мога да отворя. Ко са там? Не, тя сама се затворя. Тук съм, мъчи се да се отворя тая, ама... Нещо не става. Чакай. Не... Аре, следващо ниво. Така, това ли е последната карта? Аз ли? Ама... Не, страх ме.
Аре, не ме е страх, аре. Слизам, аре. Слизай. Аре, Йоги, ми... А? Аз не горях. О! Уф, да. Бегай, бегай! Аре, какво е чуто? Затваряй, затваряй, затваряй! Бегай! Дай, влизай, помагай. Бах, ти там не надо. Живи ли са? Живи ли са? А, добре, мърти са. Я на воня. Ко остава тука? Да, бе. Ооо, чай, седвам.